Така, пристигна и последната доставка за веган дегустацията, която организираме от Български вегански съюз на 4 юли, 15 часа, по булевард Витоша 35. Това е от Делишо и са разни веган сиренца. Е, сега ще видим какво са избрали. Това са 1, 2, 3, 4 различни вида. Така, и сега ще покажем и какви са видовете. Ето виждаме четирите вида. Първия с люта чушка. Втория е с манатарки. Има натурално и сушен домат и риган. Ами, ако ви е интересно какво представляват на вкус, това е още една причина да дойдете на веган дегустацията, да ги дегустирате. Аз мога да гарантирам, че на вкус са доста добри. Лично аз съм страшен фен. Но друго е да ви казва някой човек, друго е сами да опитате. Така че не изпускайте този шанс, тази възможност да опитате. Много са яки тия вегански сиренца, като всяко веган сирене, но предполагам повечето от вас, които не са опитвали, имат предубеждение, че веган продуктите не са особено вкусни. Ето, сега имате възможност безплатно да опитате, за да видите отличен опит, първо лице, че наистина тези продукти са изключително вкусни. Веган храната е питателна, вкусна и здравословна. Още веднъж, ако имате възможност, елате на веган дегустацията на Сдружението ни Български вегански съюз от 4 юли, 15 часа, по булевард Витоша, 35. Обещавам ви, че няма да останете разочаровани. Продуктите, които сме избрали, са доста представителни. Ще придобиете реална представа за веган продуктите и с какво се хранят веганите. И ще видите, че и вие може да се храните по този начин. Просто елате и опитайте. Чао!